Дами и господа, това е Thunderground, предаването за българската сцена. Това е Тото, който е толкова неадекватен, че аз трябва да му проведа предаването вместо него. Новините от тази седмица. Още съм действен. Ей, Плато! Слушайте ли ме да уче, пичове? Света от мен направи така! Около мен! Аз виждам само кръв! Видях видеото на ATMS. Черни лебеди беше пуснато в YouTube. Мрежата за социални видео неща. Новото видео на Paranormal, което не е лирик видео, а е просто видео, също беше пуснато от тях самите в отново YouTube и се казва Skype, а Messenger, и е режисиран от един много як пич. Събитията тази седмица. Тото спи. Това е най-важното събитие. Какво става, мамо? 27-ми Балканджи в A-сайда на микстейп. Вход някакви кинти, купон гарантиран. Ако ли пък не, можете на 27-ми да отидете за Evenout на фондация Обществено нищо. Фондация ли беше? Майче беше. Не ме хейтете, ако не беше. Която ще свири с Stoner Dog дуото Feedbacker. А лития сет това на 28-ми ще има концерт в Пловдив, заедно с Mindflux и Feedbacker отново. Мелодия пуска промото на своят албум, заедно с съпорт от сръбската банда Kilo Kilo. Kilo Kilo Rakia. Димитров ден 28-10 в Mixtape 5 Side B. Същия ден албум релиз на Bourbon Street. А без тази къде копен, не знам, виж в описанието. Hate City 2016, Granite House 29. Банда Аз ще свири на Аз Comes Alive на 29.10. Аз с едно С. Стефан Валдобрев и Руби Куп в терминал 1 на 29.10. Мазо. Хелоин Парти, Лопс, Дънфаунд и Контра Кво. Рап, Корпо Зор. Флот свободен, Хелоин, 31-ви, не ходете никъде другаде, най-якото underground галерията, братве, мазо, лудница, дует. Планет Абсолут с някаква банда, където не мога да и познеса името. Когато си направите банда, бъдете името така, че може да се произнася. Бас Дор Дур Мрей. Бас Дор Дур Мрей. Това ли? Надявам се, ще дадам. Тази седмица за епизода беше по-къс, защото няма сценарист. Харесайте, абонирайте се, коментирайте незлобни неща. Споделете, абонирайте се пак и аз съм Тото. Хай-файв, Тото! Хай-файв, де!